Стремежът към все по-високопроизводителни машини с дълъг експлоатационен живот и лесна поддръжка е най-доброто обяснение, защо техниката, предлагана от Утилитрейд, е толкова търсена. Агрофирма в софийското село Яна е закупила от компанията богат набор от самоходна и прикачна техника, с която обработва своите 25 000 декара. Имаме 5 зърнокомбайна Deutz-Fahr 460-91 60-60 баланс, 3 трактора Агротрон Хикс 720, една самоходна пръскачка Бърджъм и прикачен инвентар. Конгскилде, плугове Оверум 3, култиватор за стата повърхност. Каква беше причината да се ориентират именно към техника от Утилитрейд? Първоначално добрите отзиви. След това, като купихме първата машина, вече останахме доволни от машините, от сервиза и продължихме така. Здрава техника, която върши работа на приемлива цена. Това е с две думи. Поводът да гостуваме в стопанството е да видим как се справят с жътвата на пивоварен ечемик зърнокомбайните Deutz-Fahr. Този комбайн, където сме пред него, това е Deutz-Fahr 6090 HTS с турбосепаратор с 7,20 хедере. Това е серията Top-Line, като топ изпълнение на този модел. Зърнокомбайнът е с мощност 335 конски сили и вече има зад гърба си дълъг експлоатационен период без проблеми. Този комбайн, това му е трета жътва. Имаме един друг комбайн, който му е пета жътва, първия, който купихме. Сериозно, абсолютно нищо. Като здравина няма никакъв проблем. Меко увършаване, чисто зърно. Работната скорост е около 4 км в час, защото тук посева е доста добър и между 750-800 кг на декар ечемик изкарвам от декар. Много е важно за операторите на прикачаща техника да имат удобство на работа. Колко часа продължава в усилена кампания един твой работен ден и как би коментирал удобствата, които ти предлага този модел комбайн? Работните часове са до 16 часа, за да мога да приберем на време продукцията. И в тази връзка? В тази връзка комбайна е удобен. Има климатик, радио и има голяма видимост от комбайна, който... Какви са удобствата, примерно, за да можеш да наблюдаваш какво работи в момента зърнокомбайна, как върви или когато разтоварваш, имаш ли поглед отзад към машината? Поглед е на огледалата и тук ето е това прозорче за бункер, който се вижда, че сега в момента е празен. Удобствата са супер. Веднага след жътвата на ечемика беше извършено дисковане на полето. Теглителната сила беше осигурена от трактор Deutz-Fahr модел Agrotron Hicks 720, закупен от Утилитрейд през 2011 година. Тракторът е с максимална мощност 275 конски сили, 6 предавки с по 4 диапазона, с PowerShift скоростна кутия. Двигател е Comarel с по 4 клапана цилиндър. С тази брана 6-метрова агрегатирана е напълно достатъчна тази мощност за този трактор. Тук при нашите условия дори с 7 корпусен обръщателен плуг работиме с него. Машината е без абсолютно никакви забележки. В момента този трактор, който е зад нас, е на 4000 моточаса и не е претърпел никакви ремонти, освен стандартното обслужване. Тракторът се използва за всички обработки. При оране, сега при дискуване, както казахме, и при култивиране, сеялки също ги използваме с 12-редова сеялка за пролетници и с 4-метрови имаме сеялки полудиректни за слята повърхност. Убедено в качествената и безаварийна работа на машините, ръководството на стопанството планира нови инвестиции в техника от Утилитрейд. В момента за сега имаме нужда от малки трактори. Харесваме техните Агрофарм между 120-160 коня такива. Друга важна причина фермерите да закупуват техниката си от Утилитрейд е незабавният и качествен сервис, който компанията осигурява на своите клиенти.